Измина една не лоша година за нас, 2012, но тя вече е факт и е край и ние сме в 2013 година. Съответно, на нас ни предстои някои кардинални промени и решения, които трябва да вземе, за да може да реализираме това, което сме решили и смятаме, че е важно да бъде направено за подобрението и развитието на българския бокс. Ако за някой това е успех, нали, 2012, за мен е специално едно начало. И колкото по-скоро излеземе от комфорта на медиите и това под светлините на прожекторите, толкова по-рано стъпиме на земята, толкова по-добре за нас. И не трябва да се заблуждаваме, че през 2013 не предстои огромен обем от работа, който трябва да го свършим. И това, което сме се събрали и сме решили да бъде, е, че ще направим леки размествания в треньорските постове, като това в никакъв случай не може да наруши нашия синхронна работа и уважение между нас. Дочувам, нали, че веднага се търсят скандали, промени в бокса, скандал в бокса, такова нещо няма. За разлика от други федерации, в нашата федерация не е от значение кой какъв пост взема и кой какъв е, а кой каква работа може да върши и най-добре да върши. Така. Идеята е да направим единна система, която да се задава и на всички възрастови групи и национални гарнитури, да се тренира и да се мисли по един и същи начин. Като мъжкия национален отбор минава под ръководството на Палми Ранчев. Младежкият национален отбор 17-18 години минава под ръководството на Борислав Бояджиев. Женският национален отбор минава под ръководството на Павел Сяров. Другото и най-важно нещо, което искам да отбележа, че главен треньор на всичките гарнитури национални и развитието, което ще предстои, минава под ръководството на Михаил Таков. Михаил Таков ще е човека и инструмента в моите ръце, който ще преповядва моята идеология и това, което искам аз да се случи. Това, което искам да накарам треньорите да правят, стила, който трябва да се играе бокс, модерен бокс, да сме конкурентно способни в това, което правим. Защото ние в момента имаме един много млад отбор, този фарс, този болон, който с добре свършената работа скоро ще се спука. И ние трябва да сме много наясно, че мъжкият национален отбор е до 22 години му е средната възраст. И ще ни предстои много работа. И боксьорите не са ни лоши, но не са това, което искам аз да бъдат. И чрез тези промени смятам, че ще можем да дигнем нивото и да сме конкурентоспособни в международен план. Ще разчитам на Михаил Таков с неговия авторитет и с неговия авторитет и опит да наложиме нещата, които аз смятам, че са правилни. Да, 2012 имахме цел, заварихме един готов отбор, нали, добре свършена работа, имаше задачи, цел, изпълнихме ги. Но 2012 свърши, вече мислиме в 2013. И не е приоритет за мен да спечелиме на всяка цена 2013 по един или по два или по пет медала. Въпросът е да създадем начин на трениране, школа, която да може да е конкурентно способна в международен план. Това е идеята и нашата стратегия за предстоящата година и предстоящите години по-точно. Защото 2014, добре знаете, че сме домакини на световно първенство, което освен, че е световно първенство и квалификация за младежките олимпийски игри. Така че исках
да ви събера, да ви обясна как ще работиме, какви са ни целите, какъв ни е начинът на мислене, да няма неразбирателства и спекулации. Някой, ако иска нещо да пита, да му разясна. Колеги, така се види да си ви даде думата за въпроси. Мълчахте цели 10 минути. Това не е типично за журналистите да мълчат толкова много. Имате думата за въпроси. Да. Не разбрах. Аз ги обясних преди малко какви са му функциите, но за да е по-ясно, координатор на националните граници, всичко, което аз искам да се случва и задачите, които си поставяме, Михаил Таков ще е човека, който ще ги прокарва надолу и ще изисква от националните треньори и не само и от клубовете да се случат това, което решиме ние как да стане и какво трябва да се прави. Това е свързано и с новата програма и на Министерството. Така, за професионалистите това е проект, който ще направя отделна пресконференция, да ви запозная с новия раздел на Световната федерация АИБА, съответно и новия устав, който гласувахме, АИБА професионален бокс. Демек в бокса вече има два раздела. Има АИБА олимпийски бокс, думата аматьор не съществува, АИБА олимпийски бокс и АИБА професионален бокс, които два раздела върват паралелно и двата раздела са олимпийски спортове. Съответно, в Рио ще играят АИБА професионални боксери и АИБА олимпийски боксери на един ринг. Това е нов проект, който, пак казвам, в много скоро време, до края на месеца или началото на другия, ще направя една специална пресконференция да ви запозная и да ви изясна точно как стоят нещата, за да мислиме еднакво и да отразяваме нещата адекватно. Значи, искам много да е ясно за всички. Това, кой какъв е в нашата федерация, не е от значение. Аз смятам, че така поставените постове ще работим и ще обхванем най-голяма площ и територия за добре свършена работа.